Как да ограничим количеството телевизия, което детето гледа? Ако позволим на детето да избере една или две програми, които иска да гледа всеки ден, ще му помогнем да разбере, че има лимит относно това колко телевизия е позволено да гледа всеки ден. Сядайте да гледате с детето телевизия заедно. По този начин ще увеличите ползите от програмата, тъй като ще може да продължите социалния контакт, да задавате въпроси, да общувате с него. При това в края на програмата ще можете по-лесно да го разсеете, като предложите да играете или четете книга заедно.